Здравейте! Минаха коледните и новогодишните празници, както и най-празничния месец януари с много именни дни и останаха съдови замиени. Сега ние ще се опитаме да ви помогнем да разрешите този проблем изключително лесно. Както виждате, ако тръгнете да миете една тава, ще бъде изключително трудно да бъде измита на ръка. Не, че няма да се справите, просто няма да ви е удобно. Поради тази причина ви препоръчваме да използвате услугите на една съдомиялна машина, която да ви отмени. Като цяло има няколко типа съдомиялни машини. Такива мънички, които са за надплод. Те събират 5-6 комплекта. И основно най-разпространените са на 45 и на 60 см, на които сега ще се спрем. Когато сте ограничени от място, тогава най-често изборът пада върху такива, които са на 45 см. При тях, виждате, мястото е ограничено. Някои от тях са с кошничка за прибори. Други, като този модел, са с трета кошница, която ви спестява място. Неудобното при тези модели е, че при поставяне на тавата вътре в кошницата не остава място за други прибори, като чинии, тенджери, тигани, и от тая гледна точка не е много добър избор. Разбира се, ако има място, горещо ви препоръчваме такава съдомиялна, която е на 60 см, защото лесно може да се постави една тава и мястото, което остава, да се използва оптимално за съдовите, които са ви останали също така замиени. При тях по същия начин има такива, които са с трето чекмедже, и то по този начин ви спестява доста място за приборите. Няма кошничка, която да заема допълнително място в най-долната кошница. За програмите няма да се спираме индивидуално на всяка една, тъй като основните са интензивна, автоматична, еко и бърза програма. При повечето съдомиялни са налични. Общо взето това са най-важните неща за избор на съдомиялна машина. Заповядайте в нашия сайт veto.bg, където има голям избор от тях. До скоро!